Това училище на приятелството е дом за всички нов. Учим как да си вярваме. Тук сме за да се забавляваме с приятелства, които ни обединяват. По-силно от най-здравите корени. Ние сме копито в копито, в ръка в копито, в крило и дори лапа. Има грифон в градината ни, хипогриф виси в коридора и вратата отворена за всички създания, големи и малки. И яки ли 2 и 3 пея в идеална хармония. Това може да е променлив, но някак прилича на мен. Това училище на приятелството е за всички нас, място, на което принадлежим, където се учим в отделение доверие. Правилото тук е да намериш своя път и приятелството винаги печели в края на деня. Някои неща просто не се учат с книги. Някои неща просто знаеш. Вярвай на сърцето си, не остави да поведе ми. Приятелството ти ще заблести. И веднъж овладели добротата, ще я разпръснем през тези земи. И ще подарим данък за споделяне, за да разберат и другите. Това училище на приятелството е за всички нас, място, на което принадлежим, където се учим в отделение доверие. Правилото тук е да намериш своя път и приятелството винаги печели в края на деня.